убих от толкова близко. Да. Слушай сега, трима да тичат в билда, двама ще метнем дикой на котки. На Б. И трима ще... Значи метнете си дикоите на котки. Елате, метнете си дикоите на котки. Двама само. Аз и още един. И тичаме, давайте. Директно влизаме или? Изчакай малко тихо. На 1:15 изкачаме като не виждали и като луди. Так му сме си фанали позиция екстра. Давай, видяхме. Давай. Шорт. Ето ви две бъртигови. Още една, само че аз съм с бомбата. Билда. Билда, брата, ма. Сей, не знам. Кой е последния? Къде? Двамата са на пълно кръв. Уби го, де? Не, двамата са на пълно кръв. То не го знаеш. И чакай го да падне. Ето това ще падне. На кола. Падна, на кола, да. Чакай малко, ще го дръпна. Браво. Чакай, какво правя? Браво.